Винаги е приятно, когато имаш победители в студиото си. Именно такива са и нашите следващи гости. Нека да ги представя. Тодор Христов и Зорница Тодорова. И двамата са пилоти в АТВ клас, що се отнася до офроуд състезанията. Добро утро! Добро утро! Здравейте на всички зрители. Много ни е приятно, че сте при нас на гости. Честито за наградата. Ето тук е трофея. Благодаря. Сега кажете за кого е. За второто място е Зорница в генералното класиране всички АТВ-та с мъжете. И стигнат до 5-та и 6-та позиция в генералната с мотоциклетите заедно, т.е. от набила е, да го кажем така, 174 състезатели, общо 180 стартирали. Да, мъжете само говорим, с мотоциклети и АТВ-та. Много голямо състезание, кръг от Балканска рали рейд купа. Как е терена в Албания? Отвратителен. Ужасен, проблеми. Труден. Това означава ли, че колкото е по-лошо, толкова е по-приятно? За Зорница, да, може би. Победата е толкова по-приятна, със сигурно. Да. Всъщност, трасето наистина беше много тежко. Доста от машините имаха много проблеми през цялото време. Много технически проблеми. Додор Христов също във втория ден беше с сериозен технически проблем, при което се наложи да кара 24 часа почти, за да финишира. Така че лидера, примерно при АТВ-тата, завърши на три колелета последния етап. Въобще беше много, много драматично. Тежко. Много драматично беше за всички, да. Откъде бяха участниците в състезанието? Имаше от Словения, от 11 държави, включително Австралия. Плюс Австралия, да. Като гост. 11... Иначе си балкански шампионат? Не, не, не. Тя е балканска рали рейд купа, но участват от цяла Европа. Австралия. Да, 105 само от Италия бяха участници. Германия, Австрия, Словения, Чехия, Словакия, Швеция, Австралия, Испания, Португалия, от цяла Европа. Гърция също. Балканска рали рейд купа е толкова, че състезанията се провеждат на Балканите, но понеже са много силни тези състезания, едното е в България септември месец, другите са в Гърция и сега в Албания, има голям интерес. Виждаме в момента и кадри от самото рали. Да, това е от откриването. Кадри в центъра на Тирана, площада Майка Тереза. Интересът беше. Да, сериозен, така като виждам, да, много значи публика. Под патронажа на министър-председателя на Албания е състезанието, откриването. Това са кадри, които всеки състезател преминаваше през арката. И тъй като са много участници, общо 210 заедно с джиповете и накрая вече взехаме на скорост да минаваме арката, че нямаше време. Това сме ние, Зорница е първа, следващия съм аз. Едно много голямо изживяване, до толкова, че една много добра тренировка, защото това ни е в програмата за подготовката за Дакар, тъй като Зорница ще бъде първата българка, която ще кара на Дакар тази година. И сме си поставили за цел още 6 състезания и общо 10 000 състезателни километра до края на година. Отново ли ще се явите като отбор? Да, двамата ще бъдем. Ще караме за Ямаха Европа с Ямаха мотоциклети, АТВ-та. Но всичко това е трябва да преминем тия състезания, да сме готови. На последното рали тя е била преди теб. Първо място, ти си втори в Тунис. Ами, това е много хубаво. Как се почувства? Много е хубаво, защото когато ученика започне да изпреварва учителя си, значи учителя си е справил много добре. А и така. Все пак тя е по-млада, по-атрактивна. И плюс това зад нея не е толкова лошо да се зад нея, нали, когато караш трасето. Всъщност има ли много жени, може да се използва между другото това, извинявай, че прекъсвам по някакъв начин. Има ли много жени, които практикуват този спорт? В световен мащаб, говоря за величината на Зорница, нали, от нея, защото тя е световна звезда, е само Камелия Липароти, една журналистка, която 4 пъти завършва Дакар и се класира в десятката винаги. Е, това са кадри, това е Зорница. На пролога в първия ден беше на морето и на пясък атрактивен. За сега всички казваха, че Зорница е голямата заплаха за Камелия. Нали, това състезание, защото в момента и може би от жените с атри най-добра. Как реагират хората, участващи в ралито, когато видят жена? Тя да каже, че тя си изпати много. Подценяването има ли подценяване? Разбира се, в началото на всяко състезание, който не те познава, те гледа така с леко пренебрежение, но на финала... Най-хубаво да те подценят, между другото. Да, разбира се, че така, защото са изненадани много. На финала имаше много състезатели, които дойдоха, поздравиха ме, изказаха така впечатлението си от моето шофиране. Така че, по принцип, отношението е положително.
В началото ми притеснително, не им харесва. Страдаха много от момченцата от Италия, мотористите, но то е нормално така да бъде. С Тодор много пъти сме си говорили, ти като цяло и покрай участието в Париж-Дакар придоби така доста обществена популярност, но Зорница, разкажи ни малко повече за теб. Откъде тази страст към АТВ-тата? Кога започна? И от колко време? АТВ-тата, тъй като те все пак са един по-млад спорт, може да се каже. Тодор Христов в България е основоположника на състезанията за АТВ-та. Аз преди години съм карала мотоциклет, но не толкова на състезания. С АТВ-та започнах на първото състезание, което Тодор Христов организира. Карала съм ендуро шампионата, станах шампион при жените в ендуро шампионата първата година. Следващата година станах шампион при мъжете в ендурото. Карах мотокрос за тренировка, челлендж къп, който Тодор Христов организира, там също имам доста победи. И с Рали Рейд започнах от миналата година, с карането по Родбук, дългите състезания. Миналата година в Балканската Рали Рейд купа се класирах трета от общо три състезания. Да. Тоест на фона на всичко, което каза, вече не съм толкова изненадан от тази купа, която виждам тук. Тодор, този офроуд ренесанс през последните две години, на какво го отдаваш ти? Занимаваш се от доста време, но никога не е имало такава популярност, такова участие за успехи да не говори. Аз се занимавам от 10 години и през цялото това време съм тласкал на спорта, организатор съм, състезател, съм се опитвал да го популяризирам, да може да стане по-разпознаваем и в медиите и така. Голяма, значи две са нещата, които толкова много помогнаха. Че много от медиите, както и ваша телевизия, знаеш, Лиана Шминов, много време сме заедно, няколко от медиите ни помогнаха много чрез личните контакти за поляризирането. Да. И другото, което е участието ни на Дакар през изминалата година. Самата подготовка за участието ни, тъй като в 33 издания не е имало до сега българи, ние бяхме първите български участници. Бяха много скептично настроени хората преди да тръгнем ние, нали, на никой не му се вярваше. Кои хора бяха скептично настроени? Много в нашите среди имаше такива спонсорите. България. В България, да, в България говоря, нали, ние сме малко странна държава така, нали, и не вярваха, че това нещо може да се случи, но въпреки всичко ние отидохме, участвахме, представихме се добре до толкова, че колегата ми Петър Ценков финишира, аз с малко проблеми, нали, аз спрях, но пък на постигнахме целта си, проправихме пътеката, показахме, че в България има офроуд, хората вече ни познават, знаят, ни направихме реклама на България, сега ще има страшно много участници в нашите състезания септември месец, което е голямото. И по това вече спонсорите вече ни вярват, че ние се справяме с това нещо и оттам вече успехите започват да идват и тази година, знаеш, ни се целим световен шампионат, като ни се кръг от световния шампионат. В края на юли караме европейски шампионат. Това в Египет пак кръг от световен шампионат. Тоест вече гоним високите нива. Да, високото, защото няма назад къде да отива. Не може да участваме в селски вечеринки, нали, друсни полянки. Трябва да гоним по-високи цели, което пък и дава по-голям имидж, повече реклама, повече участие. А какво, кой ви помага? Как за подготовката? Някой застава ли зад гърба ви? За подготовката си помагаме ние самите, нали, викаме неволята и благодарение на спонсорите. Искам да им благодаря още веднъж тези, които ни подкрепяха, ни подкрепят в момента и ще ни подкрепят. Те осигуряват финансите за нашите участия, тъй като са много скъпи участия специално в световния шампионат. Да. А иначе подготовката е свързана с двигатели, са скъпи, но останалата част подготовката ни е двамата самите си. Правим с тренировки, къде машини, тренирате? Подготовки. Ами сега така направихме програмата, че състезанията стават нашите тренировки, нали, от едното на другото. Сега нямате време. Да, сега ни предстои следващия кръг в началото на следващия месец в юли в Гърция, докато правим машини, докато се поосвестим. А ние трябва и да работим, нали, от време на време, защото това ни е хоби. Да, ние сме професионални пилоти все още. А от състезанията изкарвате ли не пари? Няма как да се изкарва, там само се това харчат пари. Това е само да. Моралната награда. Да, ами, тя не е малко, защото да се пребориш с голяма конкуренция от цял свят и цяла Европа, значи се справяш добре. От там нататък, когато се справяш с тая конкуренция и взимаш първите места, ти дават много по телевизиите, както в случая. Като ти дават по телевизиите, за спонсорите получават реклама, така че те са вързани нещата. Това е печалба, иначе награден фонд няма.
Обикновено може да дадат някакъв сувенир, купа или нещо дребно, но пари няма. Важно е, когато в даден спорт бъде осъществен пробив в чужбина, това, което направихте вие, оттам нататък вече отдолу да бъде издърпано следващото поколение. Виждаме таланти като Зорница. Явно да. Има работа и в тази посока, популяризиране на спорта сред децата, повече школи, повече тренировки, повече състезания, вътрешни шампионати. Ами аз съм основател и ръководител на първата младежка и детска школа за АТВ в Троян Дълбок Дол, която имаше от 3 години тази школа. Много съм горд, имам един възпитаник, който на 14 години стана Мартин Ламуров, малката тромба, както му казваме ние, който стана трети в източноевропейския шампионат при мъжете на миналата година. Който, при мъжете? Да, при мъжете на 14 години, точно така. И с него занимавам 12 годишна възраст и сега много други деца има такива. След като участието ни в Дакар и след тези успехи, които имаме с Зорница, сега има страшно много голям интерес. Най-малкият участник беше на 4 години, на 3 години и половина, миналия месец. Едно момиченце на 4 години и половина. Аз точно това правя, подготвям и търся нови кадри и нови звезди. Много ми се отдава, както и Зорница. Зорница за първи път тренирахме с рали рейд и навигация преди февруари месец 2010, нали така беше? Да. Февруари 2010 започнахме и след това я хвърлих директно в казана на състезанията. Ами тя дойде да участва в едно състезанието, което аз организирам в дамския клас. Тогава дамския клас беше жестока конкуренция. В Троян говорим. Да, в Троян, да. Бяха 8 или 9 дами на хъсани, много добри. Беше да, много спорвана борба. Изключително спорвана до последно. Нали, на така женска амбиция, хъс. И тя тогава се представи много... Просто чувствителна разлика имаше от това с нейното. Тактически се представи добре и кара, спечели състезанието. Тогава съм се набелязал. Впоследствие тя тренира и по други състезания и участва. И преди година и половина и предложих ела. Имаш данни за това нещо да се справиш. Нали, имам усет пресантиман, че се случат нещата. Дай да пробваме. Ако не ти харесва, няма да го правим. И направихме една тренировка тук от София до Сепарева баня по навигация. На нея хареса. С това започнахме още. Това да уча разни хитрини, така, нали, с тактики какво? И това. С какво пилотирането при дамите се различава от това при мъжете? Но искам да чуя и двамата. Има един такъв момент, че може би дамите сме по-разумни. А в рали рейда, там не е задължително да си най-бързия, тъй като имаш навигация, по която трябва да се ориентираш и трябва да мислиш тактически. Има моменти, в които дори трябва да спреш и да премислиш нещата, за да не сбъркаш. И всъщност много от мъжете губят от дамите, точно поради тази причина, че са много по-обзети от адреналина и допускат много по-сериозни грешки. Тактически грешки. Да. Така ли направи ти сега? Защото ти отпаднаш, де факто потвърждаваш думите. Аз имах технически проблем, бях с нов мотор, който до сега не бях го тествал, съвсем нова машина, и която по размери беше по-голяма от предишната, смисъл по-широка, и в една трева с голяма скорост отнесах един камък, колелото и така разни такива дребни неща. Но като цяло това е разликата, защото ние имаме една приказка при нас, нали, захапваме меча, т.е. нали, пръв или кръв, нали, което не води обикновено до добър краен резултат, докато момиченцата са по-тактически, нали, по-замислят се за тези неща. Ние по принципи като шофьори на най-обикновени автомобили май сме по-отговорните, по-внимателните. Това е разликата, но пък от друга страна, Зорница по начина на каране, който е и скоростта, която поддържа, не отстъпва на мъжете въобще, нали, по никакъв начин. А чисто силово? Чисто силово трябва си подготовка, но когато имаш добра техника и си добър във владението на машината... Всъщност не използваш отново силата. Отново силата не е най-важното. Не е най-важното. Тоест трябва да си техничен и когато си обигран и техничен, не се изисква тази сила, която примерно мъжете имат. В този смисъл жените нямаме право на грешка по трасето, тъй като допускайки грешка, т.е. ако изпуснем завой или обърнем мотора, няма оправия. Няма как да се го върне обратно в трасето. Някой джентълмен ще мине се. Евентуално, разбира се, да. Помагат ни, ако имаме някакъв проблем. Това си говорихме с една дама, която е от 30 години в рали рейда на световно ниво. Тя кара мотоциклет. Тя е висока колкото мен и се качва мотора с скок и с скок слиза. Тя е много сериозна конкуренция при мъжете също. Т.е. тя се умешва с най-добрите състезатели при генералното класиране
И това си говорихме, че нямаме право на грешки. Тя не може да спреш, ако падне, няма как да се качи на мотора да го вдигне сама. Сериозен проблем. Да, и затова гледа да не пада и да не става... В който жените всеки път знаят, че трябва много да внимават, да го предотвратят. Зорница, честито. Честито още веднъж. Благодарим ви много за този разговор. Благодаря и аз. С него приключваме, уважаеми зрители. Нека бъдем победители. С такъв призив се обръщаме към вас в първи работен ден на тази седмица. Хубав и успешен ден от нашия екип.